Ешко Балкански и обикалям българските земи. За моите весели пътешествия книжките Приказна България прочети. Ето ме в град Силистра, като преди това минах и през резервата Сребърна. Там Пеликана Пена интересни легенди ми сподели и ми показа всички основни забележителности. Из красивата Силистра се разходи и повече за нея в първата книжка на Приказна България прочети. Легендата за Сребърното езеро. Някога отдавна, преди хиляди години, по нашите земи дошли римляни. Те останали впечатлени от великата Дунав река и издигнали няколко крепости на брега. Особено впечатлявала Доросторум, в превод Яката крепост, която била непревземаема няколко века. Докато един ден прабългарите дошли и обсъдили крепостните стени. Гърците, които живели тогава по тези земи, тръгнали да бягат от прабългарските войски, но управникът им тъжно клател глава. Как да се измъкнем от града, когато българските коне са най-бързите в света? По-добре да избягаме по вода, тъй като българите нямат своя флота. Вместо обаче бързо да избяга и по-далеч да отплава, гръцкият началник започна да товари и на кораба всичките си вещи и съкровища. Корабът не издържал на тежеста и потънал в Дунава. Прабългарите превзели града и заедно с столицата им Плиска, това бил най-големия град в страната. След време, в едно крайречно езеро, недалеч от града, изплувала лодка с сребърни съкровища. Българите нарекли езерото Сребърна, а то наистина като сребро блести, особено ако е огреяно от лунните лъчи. Книжките Приказна България вземи и още интересни легенди за България прочети.